Здравейте! Днес ще ви покажа, ето вижте, това съм аз. Днес ще ви покажа едни обувки на Adidas. Така вижте. Другия клип ще ви покажа, ще играя в футбол с мои приятели и тогава ще ви покажа в действие какви са. При 5 години ги купих. Вижте, и още държат. Сега са прани, не съм ги обличал. От някъде една година. И още ми стават. Ето. Adidas, всичко. Само че ми са малко шантови връзки. Вижте, едната по-дълга, другата по-къса. Това ми стана, закача ги на моите колело и едната са скъса. Така. Вижте и каква копринени връвки. Много хубави. Вижте как така е заостренко, за да може да разбива въздух. И така го разбива и влиза и става по-бързо. Вижте. Вижте цялата обувка. Целите две. Чакайте. Ето едната. Вижте как изглежда и другата. Вижте отдолу. Чакайте. Вижте отдолу. Вижте отгоре. Нормално е, това е малко скъсано. Ама да видите какво е мекичко. Купени са от Бургас. Вижте. И още държат, вижте това. Аз леко така си ги бладисах. Не маркер, но се набоя. Тук отзаде. Давай тук. Той имаше тук отзаде цветенца, ама мен не ми харесваше и го сторих така. Другото си беше от обувката, е тук рожа с цветенца и малко черно по цветенцата. И това. Другия клип, както казах, ще покажа какви са в матч. Ако ви е харесал, натиснете палец нагоре. Ако не ви е харесал, не. Ако искате да се абонирате, долу. Ако искате да напишете коментар тук, 2-3 пъти надолу, вие ще видите. И други хора може да са гледали, да е харесал и да са написали някакъв коментар. Ако са гледали и не е харесал, много ясно, че ще му напсуват. Да. И това ще бъде нашия клип. Чао! Чао, чао, чао!